Добър вечер, дами и господа! Благодаря ви, че отново сме заедно. Преди да започна моето експозе, искам да благодаря на госпожа Ива Владимирова, която е председател на Дамски клуб Бизнес на високи топчета, и на госпожица Емона Карагьозова от Клуба на младите дами в бизнеса. Както обикновено, те ме подкрепят и отново заедно ще излъчваме от трите страници това, което аз ще разкажа, за да ви бъда на всички вас от полза. Тече с пълна сила процедура внедряване на иновации в предприятията, една желана и дълго чакана процедура с голям интерес към нея. Близо 300 милиона лева имам по тази процедура. Всички фирми са допустими. Малко по-късно ще ви представя един специален човек, доктор Царибашев, който ще представи себе си и ще каже защо за първи път в моите лайфове имам гост, каква е неговата роля, ще научите след мъничко. А сега нека да разкажа кои фирми са допустими и за какво могат да кандидатстват. Като казвам, че всички фирми са допустими, това е почти така. Допустими са единствено и само фирми с 3-годишна история, обороти, печалби и назначени хора, като според спецификата и големината на фирмата има изисквания колко да е минималният оборот, който тези фирми трябва да имат за 2022 година. Ако сте микропредприятие 100 000, ако сте малко предприятие 300 000, ако сте средно предприятие 1 милион, а тъй като по тази процедура са допустими всички фирми между 1 и 499 човека, тези фирми, които са малки, но са средна пазарна капитализация, оборота за 2022 година трябва да им бъде 2 милиона лева. Говорим си за иновации, говорим си за допустимост. Допустимо е единствено и само или да имате собствен полезен модел или патент, или пък да използвате чужд, но ще трябва задължително да имате договор за прехвърляне на правата или пък договор лицензионен да използвате този патент или полезен модел. Днес ще направим един малко по-различен лайф, защото много си говорим, вие знаете приоритетно и основно аз ви говоря за производствените предприятия и тук, разбира се, приоритетно и основно производствените предприятия ще внедряват иновации, но бидейки допустими всички, малко изместваме фокуса. Тази вечер ще си говорим много и за здравеопазване. Кой е доктор Царибашев? Оставам той самия да се представи, а каква е моята роля като консултант, ще разкажа малко по-късно. Заповядайте, доктор Царибашев, представете се на нашите зрители, разкажете кой сте и защо толкова голям интерес ние като консултанти имаме към вас. Много благодаря, адвокат Тончева, за поканата. Аз съм лекар, специалист по превентивна, регенеративна и, да кажем, естетична медицина, като естетиката е по-скоро възстановяване на човешките тъкани, отколкото класическата естетика, позната в България. През последните седмици ми направи впечатление, че все повече хора ме питат за лечението на трудно заздравяващи рани. Това беше Rotary Club България, който заедно с един Rotary Club в Германия се опитват да етаблират програма за обучение на специалисти по лечението на трудно заздравяващи рани. Разговарях с ендокринолози, които споделиха с мен колко трудно е лечението на хроничните рани при диабета, и така се появи една фирма, която очевидно успешно се занимава с медицински туризъм, и те ме попитаха как бих могъл да подкрепя след оперативното лечение на пациентите, които се завръщат в България, защото това се оказва голям проблем. И в разговор с моята приятелка адвокат Тончева споменах за това, което ми се е случило през последните дни. Споменах, че имам усещането, че това е една непосредствената нужда в социален аспект, с социално значение в България. И те тогава сподели с мене за инвестициите възможни за внедряване на иновациите, и по този начин сега седиме заедно и обясняваме какъв е начина да се интегрират тези иновационни продукти или по-скоро технологии за лечение на трудно заздравяващи рани. По тази процедура са допустими всички здравни заведения, независимо дали са болници, дали са медицински центрове, дали са дентални клиники, и това е повода да кажа не само
другите фирми, но за първи път с удивителна казвам, след всичките други лайфове и разкази, допустими се и даже препоръчително, защото когато сте от 1 до 250 човека, до 50 човека може да получите 500 000 лева, от 50 до 499 800 000 лева и можете да похарчите тези пари, ако оперирате и сте здравно заведение, може да похарчите тези пари за оборудване. Няма значение. Да, разбира се, може би някой ще каже малки са процентите, процентите са между 20 и 50%, но по-добре да си купим нещо на половин цена или на 1/3 от цената, така че ако вие имате необходимост от каквото и да било, дали ви трябва церамоядромагнитен резонанс или пък искате да закупите оборудването на доктор Царибашев, сега е момента да го направите. Вие знаете, че ние като консултанти никога не взимаме предварително пари. Нашите пари получаваме тогава, когато проектното предложение е спечелено, т.е. нямате какво да загубите, може само да спечелите. Затова ще се радвам, ще говорим, ще правим лайфове, ще правим срещи, ще разказваме, ще ви каним. Сега е момента да не бъдете притихнали. Българското здравеопазване във всичките му форми има необходимост от подкрепа, а сега е момента да се внедряват всякакви полезни модели и иновации. Много пари има по тази процедура. И ако така сте се чудили дали бихте били допустими, дали бихте могли да кандидатствате, ако имате лиценз, било то за дентална клиника, било то за здравен център, било то за болница или пък за медицински център, сега е момента да кандидатствате и да получите своето оборудване. Аз искам да открехна вратата още малко. Ще оставя доктор Царибашев още малко да ви разкаже какво е това оборудване, което той би могъл да достави, да предложи, да продаде респективно. Разбира се, защото оборудването на доктор Царибашев има патент, което е изключително важен момент в тази процедура. В тази процедура, независимо дали имате компания, която е производствена, дали имате компания в сферата на услугите, търговията, транспорта, няма значение. Кръгълният камък е полезният модел или патента, като може да бъде ваш собствен, или пък да получите лиценз да го използвате или да ви го прехвърлят, разбира се. Но давам думата отново на доктор Царибашев да разкаже за въпросното регенеративно оборудване. Вече съм научила всички думички. Заповядайте, доктор Царибашев, разкажете отново, допълнете това, което ни разказахте за вашето оборудване. Реално погледнато, това е оборудването, с което аз работя, и тъй като от много години работя с него и се занимавам интензивно и с разработването му, с времето станах просто дистрибутор на тези продукти. В крайна сметка самоцелно, за да мога да осигуря достатъчен поток на тези продукти за самата моята работа. Технологиите са застъпени в цялата регенеративна медицина и те са три. Използват, както регенеративната медицина по принцип използва, физиологията на човешкото тяло, т.е. как човешкото тяло е направено да възстановява своята цялост. Т.е. тук влизат в сила или в действие растежни фактори, изолирани от кръвта на пациента, които растежни фактори имат противобактериално и регенеративно, т.е. те карат тъканите да се самовъзстановяват. Отварям една скоба. Един основен проблем в лечението на хронични и трудно зарастващи рани е хроничното възпаление и хроничната инфекция, която се получава в тази рана, като тъканите имат лошо кръвоснабдяване, т.е. недостатъчно кръвоснабдяване, което обуславя и трудното зарастване. Втората технология, тя е насочена към, да кажем, унищожаването на микроорганизмите, които образуват хроничните инфекции. Това е така наречената студена плазма. Докато човешката плазма е от човека и съдържа растежни фактори, студената плазма тя е всъщност агрегатно състояние. Знаете, има 4 агрегатни състояния. Едното е студената плазма, има топла плазма, но тя изгаря тъканите. Студената активира кръвоснабдяването и убива бактериите. Тоест, тези основни механизми на възникването и поддържането на една трудно зарастваща рана се таргетират с студената плазма. Третата технология е току-що стъпи на пазара, така да се каже, след много дългогодишни разработки, е светлинната терапия.
всяка клетка в човешкото тяло има светлинни рецептори, в зависимост от дължината на вълната, да речем синя, червена светлина, се активират или потискат различни функции в тази клетка, като светлината има и въздействие на микросредата около клетката. В случая при раните ние бихме използвали регенеративният капацитет, т.е. активирането на клетъчния метаболизъм и убиването на бактериите посредством светлина. Това са трите технологии, които по-отделно или в комбинация биха затворили почти всяка рана или значително биха подобрили състоянието й. Това бих добавил. Ако ви искате да закупите оборудването на доктор Царибашев или пък имате желание, независимо дали сте в сектора здравеопазване или която и да е друга област в производството, търговията, услугите или транспорта, ние бихме могли да ви съдействаме. Предварително това нищо няма да ви струва. Управлявам консултантска компания за европейски проекти Екоглоб от нейното създаване. Казвам се адвокат Биляна Тончева. Изключително съм щастлива, че тази вечер отделихте от вашето ценно време. Ще ви поканя да се активизирате, защото идват празници, а след това само до 31 януари е отворена тази процедура. Сега е моментът да кандидатствате, ако имате полезен модел или патент, или пък бихте могли тези, от които купувате, да ви дадат лицензионен договор, да го прехвърлят или да го използвате, за да може, не знаем след това ще има ли процедури и няма ли да има. По-добре нещо да бъде закупено с процент безвъзмездна помощ, отколкото без. Затова сега е момента да кандидатствате, може да ни потърсите, няма какво да загубите, може само да спечелите. Ако сте си харесали това, което доктор Царибашев продава, с удоволствие бихме могли да ви консултираме и да ви направим връзка с доктор Царибашев. Ако пък нещо друго имате желание да закупите, може да сте дентален специалист, може да сте офталмолог, може във всяка една област в сферата на здравеопазването може да намери своето място в тази процедура. И разбира се, не само здравеопазването. Фокусираме днес, защото на гостя ни е доктор Царибашев, но следващия път ще поканим някой друг, който ще разказва за неговите възможности, за неговите иновации, за неговите полезни модели, за неговите патенти. Изключително много ви благодаря, че бяхме заедно. Отново благодаря на моите партньори, Дамския бизнес на високи топчета и разбира се, клуба на младите дами. Обичам ви, пожелавам ви светли празници, бъдете здрави и щастливи. Искам да сте много, много успешни. Нека 2024 година да ви донесе всичко, което искате, а ние с каквото може ще помагаме. И в края на моя лайф искам да кажа, тепърва предстоят много процедури. Има една процедура затваря на 20 декември, друга на 5 януари, адаптирана работна среда, след това тази на 31 януари. Всичко, което предстои и всичко, което отваря, ние ще ви държим в течение, ще каним различни, разнообразни гости, чаровни като доктор Царибашев, да ви разказва за различни възможности. Казвам се адвокат Биляна Тончева, управлявам консултантска компания за европейски проекти Екоглоб. Светли празници на вас, ние ви обичаме. Аз обаче ще се включа този път. Чакай сега. Моля, извинявайте, ама от зад кадър, влизам пред кадър, защото Биляна няма да го каже, тя винаги говори за другите. Но искам да ви кажа, че тази неделя на 17 Биляна за трета поредна година прави много голяма благотворителна кампания и тя е в подкрепа на децата за детското отделение на ИСУ, където вече трета година се събират пари, вече ремонтираха, направиха много неща, че деца от радост и затова Биляна, моля те, кажи за тази благотворителност, която ти правиш и която така се мълчиш. За трета поредна година събираме пари. Първата година 2 деца болни от сколиоза успяхме да съберем пари, да ги подкрепим да заминат за Германия, успешно са оперирани. Миналата година подкрепа с Дамското на високи топчета, младите дами в бизнеса, моя любим дамски клуб Золота клуб София и всички други клубове, в които членувам, които ме подкрепят безрезервно и винаги изпращат представители, пък дават пари. Събираме пари. Миналата година ремонтирахме единствено детско отделение по хематология в ИСУ. Няма друго в София. Това е единство детско отделение. Намерихме
много гадни неща, покриви, течащи, дупки и всичко останало. Направихме, както каза ние, 5-звезден хотел. Може да отидете да го погледнете или пък на страницата на фундацията Клиники за живот за децата с таласемия. Също може да го видите. Кана всеки един от вас, който иска да подкрепи тази годишната ни кауза, която е единство детско отделение уши, нос и гърло в България, не в София, е отново в ИСУ. Няма тоалетни. В 2024 година не мога да кажа, че майката трябва да вземе детето и да отиде в съседното отделение, за да ползва санитарен възел. Призовавам всички вас, които сте докоснати от тази кауза и които смятате, че трябва да бъде подкрепена, за да направим ремонт на единство детско отделение уши, нос и гърло в България, или на 17 декември да се включите в хотел Интерконтинентал от 1 часа, или пък да дарите пари на моята лична страница, адвокат Биляна Тончева, може да намерите и да преведете пари. Там има подробно разказано, разписано, кой колкото иска да дари, нямаме долна граница, кой колкото е докоснат от каузата и колкото смята, че трябва да бъде дарено. Ще се радвам да подкрепите каузата по един или друг начин, всеки според неговите възможности и според неговото желание. Защото това, което искам да завърша отново, след като Ива ми даде възможност да разкажа каузата, е моят слоган за тази кампания, който създаде моя ментор, а то е: не красотата ще спаси света, а доброто и любовта. Би ли ни казала колко пари са нужни към момента на минималните средства, за да се направи както поне е прилично? 30 000 лева са необходими. Тоест това е нещо абсолютно възможно. Не трябва 30 милиона, трябва... Изобщо, знаете ли, правим малки крачки, малко по-скъпо беше отделението по хематология, но правим малки крачки. Най-ценното е, че освен дарители, които имаме, всеки дарява кой каквото може. Един може да изрисува стените, друг може да дари чаршафите, трети може да направи осветлението. Да, парите са важни, но приемаме и материални дарения, т.е. не само парични, и физически, да, защото всеки един може, каквото е необходимо, може да се дарят детски играчки, може да се направят много различни неща. Иска ли някой, докоснат ли от тази кауза, всеки може да намери своя път и своя начин, за да дари пари. Да, свържете се, има го и като събитие във Facebook страниците, може да видите, има и банкова сметка, но и с Биляна да се свържете. Извинявам се за включването, но първо, че беше по медицинската тема, нали? И все пак това е нещо, което правиш добро и мисля, че трябваше да се чуе. Благодаря. Благодаря.